Идея 10 депутати да могат да свикват референдум. Възможна ли е игра с допитването до народа? Ще разберем от доктор Светослав Живков, експерт по изборни системи. Добър вечер и добре дошли. Как ви изглежда тази идея, доктор Живков? Добър вечер. Цялата концепция на законопроекта ми изглежда безкрайно безумно. И честно да ви кажа, вчера, когато четах текста на законопроекта от сайта на Народното събрание, така дойде на мисълта, че всъщност наистина трябва да се направят промени в този закон. От една страна ясно да се разграничи, разбира се, материалната сфера, значи да се направи различие между референдум и инициатива, с който гражданите да имат възможността евентуално да внасят закон, нали, да предлагат закони, и другото, разбира се, евентуално гражданите да отхвърлят приети от парламента закони. Това в нашия закон го няма в момента. И второто, което е, наистина трябва да се направят някакви пречки пред това безумие, различни с извинения за израза популисти да трупат политически капитал на гръба на законодателството в България, с което да се поставя риск цялата, не даже национална сигурност, а цялата държавна уредба. Визирате тези предложения, които бяха направени от депутати от Възраждане, ли, доктор? Абсолютно имам преди това нещо. Значи, абсолютно невъзможно е и немислимо от политическа гледна точка е да се премахне всякакъв праг пред валидността на подобни референдуми. Значи, в момента знаем, че прага е резултат от активността от предните парламентарни избори. Има, разбира се, и други неща, които са силно дискусионни. Тази идея да се внасят предложения от всяка една парламентарна група за референдум. Друг абсурд е отпадането на ограничението на референдум да не се подлежат въпроси от сферата на бюджета, което това автоматически обезсмисли предната точка от закона, впрочем, касаещо данъците и таксите и така нататък. Но вижте, хубаво на този законопроект е, че трябва в българското общество наистина да се започне да се разясняват нещата. Този популизъм безнеж в България, по някакъв начин да му се сложат някакви рамки. Винаги се визира Швейцария като страна, в която се използват референдумите. Ама как е там? Нека да кажем, че подобно нещо в Швейцария няма, което се предлага в законопроекта. В Швейцария има два типа референдуми. Единият тип референдум, това е референдум инициатива, с който избирателите могат да, така да се каже, от нашия тип, примерно както бяха тук референдумите за втора атомна централа или така нататък, подобно нещо в Швейцария е невъзможно на федерално равнище. Единственият референдум, инициатива, който е възможен за Швейцария на федерално равнище, то е за промяна в Конституцията. И тези неща, които се случиха сега, примерно референдума за бурките, примерно, който беше последния, той всъщност рефлектира в промяна в Конституцията на Швейцария. Избирателите в Швейцария не могат сами да законодателстват чрез референдум. Те могат да отменят приет закон от федералния парламент. Това да, но когато имаш един приет закон от парламент и гражданите го отхвърлят на референдум, то е ясно, че остава стария закон в действие и това не довежда до някаква драма в държавата. Докато с подобни ситуации, какво се опитва да направят партиите? Да кажем, в Швейцария съществува праг, за да се промени Конституцията, 40% трябва да е активността и това е наречено искане за двойно мнозинство. Избирателите трябва да са гласували повече, 50% да, и половината кантони да са гласували 50% да. Така че нещата не изглеждат толкова, как да кажа, някои, нали, казват, нали, Швейцария референдум и така нататък. В едни си не щати, пък изобщо няма федерални референдуми. Добре, а тук какво точно се предлага? Защото казахте преди малко прага, тук идеята е да падне доста този праг. Според мен въобще идеята на тези предложения не е те да минат. Те няма да минат тези предложения. Да се свие времето за даване на решение в 14-дневен срок, и това го видяхме. Значи, честно да ви кажа, за мен идеята изобщо на вносителите на този проект не е този проект да мине. Каква ще бъде пълно. Идеята е да се натрупа някакъв политически капитал. Пред електората ли? Пред електората. Ние знаем, Възраждане разчитат на няколко така неща, на проруската ориентация, в някаква степен политиката на Русия в Украина в момента подкопа до известна степен тези това русофилство, ултрарусофилство в България. Нека да кажем, че има и доста други конкуренти в този сегмент русофилския, които напират, включително и някои нови ще се появят
твърде скоро. Така че според мен Възраждане търсят някакви нови ниши, които, така, които да им позволят да запазят електорат, да натрупат нов електорат. За съжаление, това става наистина на гърба. Има такъв народ, защото има такъв народ, имат своите предложения. Вижте, той популизма в България не се ограничава само до Възраждане. За съжаление, всяка една партия в България малко или много носи такава вина. Още първият референдум, който беше организиран в България през 2013 година, той беше за атомната централи, който беше също едно безумие. Не може референдум да ти определя ти дали имаш 2, 3 или 5 централи. Нека да напомним, че въпросът не беше просто дали да се поддържа атомна, беше зададено като ядрена енергетика, което само по себе си беше абсурд, между другото, но това е отделен въпрос. И във въпроса беше включено с втора атомна централа. Може ли референдум да решава дали централите да са 2, 5 или 10? Същото го имахме и при следващия референдум, иницииран от президента Плевнелиев, при последващия също с тези въпроси за субсидиите да са 1 лев. Как може един референдум да решава субсидията размера? Значи, ако лева девалвира утре, какво става с това решение? А това звучи много добре за пред хората, това, което казахте, за пред добре, електората. Някакси това е контрпродуктивно отсяка. Какво трябва да стане, така че хем да се промени закона, хем да не е върл популизъм, за който говорите вие? От гледна точка на закона, мисля, че това, което трябва да се направи, е да се разграничат формите на референдум. Да се разграничат референдум, аз съм на нея, че изобщо такива референдуми не трябва да се правят, но това е въпрос все пак на политическа воля и на решение. Ако се приеме да се правят подобни референдуми, да се разграничи ясно. Референдум, чрез който избирателите да могат да имат, така да се каже, законодателна инициатива, т.е. да предлагат някакви нови неща. Дали ще са мажоритарна система, дали ще е нещо друго, няма значение. Това е едното. И второто, което разбира се, референдума, с който избиратели да спират прият от Народното събрание закон. Или, и дадахте за пример Швейцария. Да, както е Швейцария. Това избирателите могат да го правят. Или, примерно, да спират така, договор, който България се кани да подпише, да влезе в някаква международна организация и така нататък. Между другото, един от абсурдите на този проект, който се предлага в момента и този, да може да се прави референдум, значи в момента има ограничение на международните споразумения, да референдум да може да се прави преди тяхното ратифициране, което е напълно логично. Сега се предлага това ограничение да отпадне. Може ли да се представим България да подпише един международен договор, той да влезе в сила, да го ратифицира парламента и след това... броя време, години, месеци и така нататък, нещо просто друго да се реши на референдум. Ще компрометира България външно политически с изключително. Надали ще срещне подкрепа от коалиционните партньори всичко това? Не, абсурд. Значи за мен е това нещо нито е в дневния ред на българското общество. Но казвате, трябва да се промени все пак закон. Много закони трябва да се променят. Чисто така пожелателно, да, би трябвало това да се разграничи тези две сфери, тези два типа референдуми, които да вземем добрия пример и да не се подхлъзваме тази популизъм, т.е. популизъм, който виждаме. Няма в самия закон, пак казах, защото от референдуми нещо решило ли се в България? Това, което казахте, дадахте като пример. В исторически план България има изключително лош опит и трагичен опит с референдумите. Значи първите референдуми в България, значи, разбира се, ние имаме местни референдуми, имаме национални референдуми. Местните референдуми стават възможни за първ път след един специален закон за допитване до населението по общински работи. 1909 година е прият този закон и общо взето той е прият с идеята, която, понеже общините в България тогава почват активно да сключват заеми, някои общини много задлъжняват. Идеята е по този начин гражданите да могат да възпират общинските съвети и кметствата да сключват неразумни заеми за най-различни неща. Що се отнася до националните референдуми в България преди нашето съвремие, тези три референдума, които бяха последното десетилетие буквално, последните 10 години, преди това има още други три референдума и трите са в, как да кажа, тоталитарно-авторитарен контекст. И трите са по специални случаи, са специални закони организирани. Първият от тях е 1922 година на правителството на БЗНС, който е на база приет закон с едно дълго име, закон за допитване до народа, за съдене на виновниците за националните катастрофи.
Законът е абсурден и референдумът е абсурден най-малкото, защото правителството и доминираната от него Народно събрание може да съди бившите министри без изобщо да се провежда референдум. И на финала какво се оказва, че ние май нямаме много смисъл от тези референдуми? Ами така до да момента поне нищо хубаво в България не се е случило от национален референдум. Благодаря ви за този разговор и до нови срещи. Доктор Светослав Живков пред Денят УНЕР. Сега следват рекламите. Ви останете с нас.